Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще се пускам в OmniTV и ще задавам въпроси на непознати. Ще ги питам какво мислят за OnlyFans, дали биха си взели OnlyFansърка за приятелка. И ми е много интересно какво ще кажат. По принцип съм подготвена за всичко. Така че да. Аре, не сега има. Какво става? Ти не си ли от Fortnite? От Fortnite? Ти пък от Fortnite ли ме знаеш мене? Чакай, бе, там не ли Анджело, бе, брат? Анджелина не си ли че? Не, че не е Анджело, бе, брат. Ти разбираш, хората ме знаят от Fortnite. От OnlyFans, бе. А, ти не знам, че се кефя за къща на OnlyFans. Я ли, бе? Не знам. Аз съм... Анджело ли ти, бе? Не знам, брат, на нея ли ти? Не, бе, тя, бе, брат. Кой каза, че ме знае от Fortnite? Кой каза, че ме знае от Fortnite? Аз. Ти ме знаеш мен от Fortnite. Ти мене от Fortnite. Ама. После да знам от къща на инфлуенсър. По-скоро да не от телеграм. Я си предитат. Увързани ли сте вече да сега чета? Не. Никой от вас? Колко човека сте? Четирима. Я да във видя всички. Да. Ами, вие бихте ли си взели OnlyFansърка за гадже? Нищо това не ще. Искам всеки един от вас да каже кой би, кой не бил и защо. Е, той би. Кой не би? Чакай, ти стримваш ли, бе? Не, не стримвам. На записи. За кей аз защо бих? Защото он стримвам. Ще ти не хвърт. Някой не съм вярвал, че ще говоря с Анджело, да, брат. Да, окей, чакай. Чакай, искам да знам кой каза не и каква е причината да е не. И каква е причината да е да. Чакай, казвам ти, бе, ти си първи. Значи аз бих, защото те OnlyFansърките, те не ходят се снимат и скарват много пари. Не, брат. Не, аз не бих, аз не бих. Аз не бих. Защо? Другите гледат. Защото, ай мога ми че, брат. Защото другите момчета, приятелката ми. И какво? Брат, какво? Брат, какво? Абе, ще какво ли, брат? А, е, ако OnlyFans? Чакай, извинявай, ти гледаш ли филм за възрастни? Ти пускаш ли с такива сайтове, които си гледаш? Той. Не. Кой аз е? Не. То момчето, което каза, че е против. Е. Чакай, брат, чакай. Чакай, че моят приятел черният тук нещо. Кажи да, кажи. Не знам. Абе, ти тя ли е, бе, брат? Аз не знам, ако бе. Чакай, бе, чакай, виж тато си, брат. Не. Здрасти. Здрасти. Добро. Как сме? Супер. Откъде сте? София. А, така, браво. Ти? Аз съм от Варна. С кой си? С приятели. И я да ги питам. Добро, добро. Здрасти. Здрасти, и ти откъде си? От Варна. От Варна. Варна? Да. Добре, добре. Какво правите? Седиме. Кой се скри? Някой се скри там. Никой не се скрил. Имаше една мацка и се скри. Няма. Ето я, видях я. Няма. Видях я, ето я. Здравей. Аз съм. Сестра ме жива. Какво ви е мнението за OnlyFans? Какво ви е мнението за OnlyFans? OnlyFans? Да. Добро е, добре. Аз имам един. Какво, имаш един OnlyFans или? Да, имам OnlyFans. Браво, браво. Това не знам дали е браво да има. А бихте ли схванали... И ти ли имаш? Бихте ли схванали приятелка, която има OnlyFans? Не. Ако си ти. А, чакай, момчето, което каза не. Защо? Интересно ми е каквото е мнението. Те ме питат. Не лошо, по принцип, ама не знам. Не би си взел за жена, секой, например, секой... OnlyFansърка. Ама всеки те виждал, мисъл, че не е много хубаво, нали знаеш? Няма нищо лошо. Така е, така е, прав си. Повечето са виждали, но... Ама... Интересно ми е, това ли е причината? Защото реално повечето са виждали и ти не можеш да го превъзмогнеш този факт, така ли? Удрята в гордостта. В достоинството те удря, в мъжкото достоинство. Реално това ли е причината? Не знам, просто всеки който си ви, качето не е много хубаво. А ти, който каза, че би? Еми да, аз ти казах, ако си ти. За това. Окей, пичове сте.
Здрасти. А, здравей. Ти ми излезеш на човек, който има 18. Да, 24. Браво. 24? Да. Тя по-дърта от нас половината тук. Не, не е верно. Само ти си дърт. Ау! Как ще не ти, той, дърта. Той. Ето, това се стича. Добре, бе, откъде сте? Откъде сте? От София? От София, браво. Какво правите? С кой си? Това приятел ли са? Намерихме се днес. Извинявам се, ама... Извинявам се, по принцип да играеш ротативки. Играя? Да, тя е кумбата, участва си в такумбата клиповете. Не, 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 не. Аз забрай как се казва момичето, Алеса ли? Нещо. Саш, ти казва как се казва. Не ми излиза тук. Бъркаш се. Аз искам да въпитам какво ви е мнението за OnlyFans. Траш? Тя от куизовете тук. Да. Траш. Така траш. Ли? Чакай сега. Ти казваш траш, момчето в средата, какво казва? Този ли? Да, бе, не, в средата. Виж сега, зависи какво се снимаш. Е, OnlyFans, какво мога да снимаш? Всичко? Домати и краставици. На промот. Домати и краставици, продаваш в Lidl. Е, ако продаваш домати и краставици, става, да. Не, бе, али, кажи честно, какво е мнението? Искам всеки един от вас да си каже мнението и да каже защо. Аз съм 50 на 50, защото продавам. Защото какво продаваш? Не, нищо не продавам, аз имам позади къде... Продава предложения за чеки и партии. Аха, добре. Не съм... не знам кой би плащал за това, не, не за друго. Чеки джи кой? В смисъл, каква е фейдата от твой фенси изобщо? Е, за вас или за нас криете? Е, за тебе разбираме, ти взимаш пари. За нас не разбирам кой плаща за това. Е, се взимат от някой пари, от някой бълък. Е, да, бе, това ми е ясно, да. От някой. Но, а ти защо мислиш, че е траш? Аз ли? Да, реално, ви бихте ли си взели OnlyFans-ърка за приятелка, сериозна връзка? Никога. Всъщност не, OnlyFans е до време, така че. Така, е до време. Зависи, но... зависи колко е на ти с OnlyFans. Извинявам се, имам въпрос. Ако е много на ти. Ако е много на ти с OnlyFans. Гаранция. Искам да питам уникалния въпрос. Имаш ли OnlyFans? Е, да. Тя даже го казва. Супер! Не бихте си... Дори примерно да не знаете, че това момиче се занимава с OnlyFans и ви запознавате с някоя мацка, примерно да кажеш. И много си допаднете това. Онова обаче тя се окаже една от най-разпознаваемите OnlyFans-арки, примерно в България. Какво правиш? Това ми звучи като ти си лягаш и го фашаш за хуя, обаче той те фаша за хуя. Абе, престани! Не! Не! Не, не, не! Кажи! Значи ти казваш... Приятели, то е ясно. Какво? Те всички ще те бават заради това. Ако жената на мой приятел има OnlyFans, сигурно ще се абонираме и така просто за да го ебавам. За да ебаваш или за да гледаш? За да се ебавам. Е, той ще погледа. С кого? Е, то е ясно, че ще погледаш, ама да. Ако контента ти е nude picture, какъв е смисъла да си интимен с приятелката си след като още 100 000 го виждат примерно на месец? Така е, прав си, така мислиш ти, но има хора, които не мислят така. Кво става? Нищо при теб. Нищо при теб. Да, но и също. Кво правиш? Кво правиш? Игра с... Абе, какво че си яда? Да. Ти вие какво беше по ръцете? Татуировки. Татуировки? Е, да бе, то е ясно, но... Какво ти е мнението за OnlyFans? О, чакай, сега с тих коя си пален на там джета. Финтюр. Здравейте. Здрасти. Откъде си? Кво става? От Варна, че? От Варна. Кво правите? Да, нищо, това пием на лънка. С кой си? Кой е това? Братовчет ми. Ама наистина ли сте братовчети или? Да. Да. Много позната ми изгледаш, не знам. Дали бе? Откъде ли? По принцип да, ама. Аз се сетих кое съм. Коя? Ами, то ще прозвучи, не се сещам как се казваш, обаче, нали, инфлуенсърка, сещам се как.
Ясна. Ама не се сещам какво. Инфлуенсърка, да. Еми. Какво е мнението за OnlyFans-а? Аз нямам мнение. Като цяло. Нямаш мнение. Да, да знам. Ти? Не. Сетая ми. Ако приятелката ти се занимава с OnlyFans? Не. Еми, би ли си хванал момиче, което занимава с OnlyFans? Слушай малко сега. Примерно, ако сме в някакъв ранен етап на връзката и тя реши да го се занимава с нещо, по-скоро не, обаче ако вече сме до такава степен, минало е много време това онова и тя реши да се занимава, аз искам, не искам, нали, като те решила вече, какво да направим. Ако съм се влюбил, вече какво да направим. Ясно. Значи нямаш проблем. 50-50 малко. Ще имам проблема, мога някой да направя, ако се е решила до крайен предел да се занимава с нещо. А ти? Що не? Не да знам, не е нормално според мен. Ти напиташ, не случайно даваш някакви изводи, предполагам. Аз ли? Изводи? Еми, примерно, не да знам, ако случайно пълно ти си имаш приятел, имате някакъв проблем за това. Ти да си даваш мнение от момчета. Не, просто правя куизове. Снимам за Ютуб. Не ма махай, чакай, защо? Ти, Анджела. Защо да ма маха? Чакай малко. Защо? Чакай, искам да си поговоря с вас. И искам да ви задам няколко въпроса. Аз не вярвам, че е тя, брат. Аз ти не го вярвам, че е тя. Анджела ли се? Да. Какво ви е мнението за OnlyFans, искам да ви питам. Нещо нормално, работна работа. Работна работа. А би ли си хванал приятелка, която има OnlyFans? Примерно би ли ма взема да. За жена? Да. Пич си, евала. А другите там, какво ще кажат? А те са малко пияни. Я кажи си мнението. Ме ми е интересно, искам да чуя. Стримваш ли? Не стримвам. А, сигурно си? На запис съм, не стримвам. Чай само кажеш, като що скъпи, има интересно и мене. В YouTube. А, добре, няма проблем тогава. Ама спокойно, пак казвам, на запис сме, не е на живо. Няма проблеми и да стрим да сме. Добре, ми кажи си мнението. Аз си казах мнението, аре кажете си мнението, бе. Другото момче. Не искат, срам ги. Иска. Той се притесни, защо? Защото ще го качвам това видео евентуално. Не ги знам, притесниха са просто. Питай мене, аз поне съм. Да приемеме, че вие сте против OnlyFans, а не харесвате момичета, които се занимават с OnlyFans. Оооо. Против ли си ти? Не, бе. Ти? Не знам. И ти не са против. Дай за по-кър. Какво значи не знам ти как са ухили така до уши, май нещо из кефи са. Та си емо, ето си емо, бе. Аз съм емо. Анджело, тешо! Защо ми викат, че съм емо? Защото изглеждаш на емо, яна да се направи снимка, брат. Чакай, стой. Снимай, бе, някой да снимаме. Аре, скимай, бе! Някой да направи снимка! Чакай, снимай. Ето го е. Де сте? От кой град сте? Сливен. Сливен. А да въпитам няколко въпроса, може ли? Няма проблем. Колко човека сте? 4, 5 човека? 5? 1, 2, 3, 4. Може ли петимата и петимата да ви видя? Да. Супер. Аз да въпитам, ви знаете ли какво е OnlyFans? Да, много. Искам да се абонирам, обаче нямам пари. Айде да ми дадеш един фри трайл. Искаш един фри трайл? Моля. Чакай. Аз искам да те питам, да ви питам всички вас, вие бихте ли си взели, ама ти си много малък. Аз съм малък. Не, това момче, дето върши. Това, махни се малко, че си малък, бе. Не е ли много малък? Не, така, какво искаш да му питаш? Вие реално бихте ли си хванали... Бихте ли си хванали OnlyFans-ърка за гадже? Да, бих, виж другото, бих снимал с теб. Не да снимаш с мен. Ама не да снимам два заедно. Не, дали би си хванал гадже сериозна връзка? Бих ми хванал гадже сериозна връзка с OnlyFans, брат. Някой се взема. Не. Защо? Explain. Какво те комплексира? Той ще идва до тебе и ще кажа, брат, приятелката ти, брат, бати. Ами, примерно, много хора сте виждали го. И? Ами, да знам. Тебе комплексира ли те? Не можеш да се справиш с комплекса? Аз искам да правим OnlyFans. Значи, че си окей, значи ти казваш, че си окей, а ти казваш не. Да, той казва не. Да. А другите?
ти си много малък. Той казва да, и той казва да, ти кажеш да. Казвам да! Всички да, всички да! То вече не е честно, ти сега си промени мнението заради другите. Аз не съм си го променял. Не, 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 той, момчето до тебе. Каза, че си голям комплекс, аре си променил мнението. Да, те го казаха, не аз. Пусто. Здрасти. Здрасти, здрасти. Много си сладка. Много си ухилен. Ами нормално, какво да правя? Какво правиш? Скучава ти. Ами нищо, тук съм задавам някакви въпросчета и викам да ти задам някакво въпроса. Някакво въпроса? Ама ти стримър ли с какво си? Не, не съм стримър. Друго съм. Какво си? Тиктокър, инфлуенсър? Друго. И то друго не остана, да? Остана. Помисли. Кое то не съм? Значи ти изброи тиктокър, инфлуенсър, ютубър изброи, какво още каза, не знам. Е, ми то OnlyFans остана само, какво остана. Друго? Има? Да бе, ето OnlyFans. OnlyFans? Имаш OnlyFans? Да. Как ти е това? Анчела Ташева, ама чакай, аз искам да ти задам въпрос. Ти би ли си хванал приятелка, би ли си хванал гадже, която има OnlyFans? Ами... Би ли си OnlyFansърка във вас? Естествено, даже бих я подкрепал. Финансово или? Не всякак човек, да знам какво от OnlyFans. Подкрепяне. Браво, ще бъда менеджер. Ето, тарикат, пич си. Еми не така бе, човек, то си е бизнес. Не смяташ така? Е, да, ама примерно ако много си обичаш приятелката и тя има OnlyFans, няма ли да се комплексираш? Не, защо? То е само онлайн, смисъл, виртуално. Значи си вярваш, имаш си доверие на себе си, вярваш в себе си, защото повечето хора според мен малко се комплексират. Повечето мъже. Така, да, мъжот. Ма не знам. А пък аз обичам право приятелката ми да заглеждат като изляда някакъв право кефе за такова. А! Ето! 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 Еми, приятели, това беше всичко от мен за тази вечер, за днес. Като цяло не знам кога ще гледате това видео. Надявам се да ви е било забавно. На мен беше забавно, забавлявах се, беше ми интересно да се поговоря с вас. Ако ви е харесало това видео, може да оставите лайк, да се сабскрайбнете за моят YouTube канал, да ударите камбаната, за да ви излиза за всяко едно мое видео. И да, може да ме последвате във всички социални мрежи, Instagram, TikTok, където искате. И OnlyFans. Mwah!